събрание трябва да реши дали да се заснемат изказванията, да се снима, GSM-ите да се изключат, да не се правят никакви записи, защото в тези люти времена да вървиме с смъкнати гащи е малко опасно. Дело върху фалшифициране на протоколи от общи събрания. Аз съм го заявявала писмено с обратна разписка пред всички ръководители. Цялата документация за Бистрица е фалшифицирана. И имам доказателство за това. Затова ви моля да бъдем малко по-толерантни. Няма да бъдем толерантни днес. Директно ви казвам. Затвора, ако не е разпоредил съда. Така че който и каквото да пита съда е той, който казва да се разкри данъчна тайна или банкова тайна. Смисъл, това са неща от кухнята. Значи не може всеки от всякъде да идва да пита за тия работи, за в държавата се работят в момента крути мерки, нали? И ако някой го публикува и това нещо не е с разрешение на съда, човек отива в затвора. В момента това обсъждат в парламента. Така че всичко друго е някакво така замишлено действие. А пък ние преди да сме членове на Бялото братство сме граждани на Република България, където също има закони, нали? Така че да не го забравяме и това. Много се извинявам, искам да кажа нещо, че сега в момента ние вършим една административна дейност. Ние в момента не вършим една духовна дейност. В смисъл, всяка дейност е духовна, но в момента вършим административна дейност, която е по устав и тъй като сме регистрирани в Софийския градски съд като сдружение с нестопанска цел. По тази причина ние сме длъжни да следваме устава и да следваме програмата, която е тук. Във всяка една духовна дейност всеки един може да участва колкото иска, както иска, никой няма да право да му определя правилата. Но тук вършим административна дейност, поради което имаме правила, които трябва да спазваме. И след това никой не може да бъде сниман или препредавана информация или така нататък без негово съгласие. Аз лично не желая да бъда снимана и не желая тази информация, която аз изнасям пред общото събрание, да бъде препредавана където и да било. Казвам лично за себе си, казвам го това открито и честно. Това нещо не трябва да бъде. След това информация за общото събрание не искам, защото това е административна дейност. Ако аз като работя в моето работно място, влезе един човек и цял ден стои, за да препредава това, което аз работя на другите, извинявайте, няма смисъл аз да работя. Значи, касае, вие имате право на информация, съгласна съм, но тази информация вие ще я вземете след като приключи събранието, има протокол, има комисии, има хора, към които може да се обърнете, да вземете дори копия от протокола, да го прочетете, да го предадете, да запознаете когато желаете с него. Но в работата на събранието участват само тези, които всъщност трябва да свършат тази работа днес. По тази причина казвам, че е така. Сестра Весълкавова, много ви моля, да бъдем в събрание в Бялата къща, вие водите протокола и не сте отразили правилно моето изказване. Сестра Божанки, ако се обаждате, ще бъда принуден да ви изведа от залата. Ми за правото на ползване на Бистрица. Затова мога да ви подведа под юридическа отговорност. На 3 събрания вече говорите неверно